Дай, това са курбиките на, на бати, на инди и на мами. И на бати. Айди, отдръпни от там едно парченце от голямото ти 100 и слагай. Малко рео, айди снимам на видеоклип, тати. Браво! О, ето така чака! Слави! Много не мога! Иди ти една напред да снимам спомни. Ето така го върчи като мами и е така леко го смачква, ще е готово. Ама това е много... Бита... Чакай, аз да изгорят. Чакай, мами. Чакай. Не ти го късам! Право ти го късам! Мамо, виж, Кеви. Кеви е така, виж, мами, гледай ти, мами е така, по-хубаво да стане, в смисъл, по-като топченчи, нали? И е така лекичко го смачка ти. И... И... И го прави ти като колюци, ето така да е гладко, е така, виж. Кеви... Е така, както мой. Да, както това ти. Ми добре става ти.